Здравейте, потребители на VBOX и YouTube. Аз съм Мартин, 864. Това е Minecraft Белтински Survival епизод 3. И сега сме на Skyblock, сървъриме Skyblock. И ще снимаме един-два епизода на него. Какво друго? Аз ще взема санда. Какво? Има, аз имам. Един. Трябва ми нещо да запълня. Не, падна. Не, да. За мен са! Ти се сапринги чест. Сложи го! Не се ли гавинчак и те подпалим с лава. Искаше ти вземе всичките сърца. Да те яд, гадина. Идвай тук на Айланда, бе, гадина. Гадина. Значи... Кабелстона трябва да се спалне ето тук. Така. Само, че... Бързо трябва сме. Така! Да. Точно. Ей, гадино, взе камъка. Не камъка, дървото. Дай го дървото. На тия. Ох, за малко да падна. Дай ми... Дървото ти дай. Да, не мога да го отворя. Чата си работи. Не знам защо изобщо дават... Какво? Гледай дървото, а порасне. Днеска много ме мързи. Вчера. Кое? Без да искам. Опа, не трябваше го слагам тук. Нищо, това е динята. Тук ще е тиквата. Динята ще порасне или на това, или на това, къде си ти. Ети дървена кирка, събирай кабелстон. Или ети една каменна. Аз ще те чакам и ще ти командвам какво да правиш. Докато аз взема кактус и направя гъбена супа и засадя кактус и шугаркейн. Така. Кактус има ето тук.
Какво причиш? Обсидиан. Обсидиан пише. Хайде, събирай кабелстон. Оня, йо, 5797 е тука. Хайде, продължавай. Аз да видя, да видя дали клипчето се още малко. Това е първи епизод даже. Само че ще преместя саплинга. Дай ми саплинга. Ох, набодох се. Дай саплинга! Да, сега оставаше и да падне. Тук ще направя къщата. Кащота. Така. Тук помня, че имаше вода. Тук няма нищо. Били ми... Опа, ще се изкача да не имам рискове. Ще взема крафтинг таблето. Така, таблето. Това. Трябва да го оставя крафтинг таблето. Ще направя толкова пръчки и ще направим стълби, за да може да се слиза надолу. Само да не падна, че... Ще ти викам защо го запуши, като аз го бех запушил това. Внимателно да не паднем, че имаме крафтинг тейбъл и важни неща. У мен и 6 дърво. Което не знам защо у мен. Ето тук мисля, че има вода. Не, няма. Ето тук е вода. Още не, стой. Така. Тук няма. И тук няма. Страх ме да няма вода, защото ще потече. Може да разваля безкрайен източник. Но това, кабелстон генератора. Ами преди, помниш кога имахме единия? Първата единия. Метни кабелстон. Само стой. Трябва да си правя друг път скайпа на отпочиващ. Не ми го дава едно по едно. И без това 8 минути и 3 секунди мога до 10. Трябва да си купувам бандикам. Не, скоро ще снимам с Фрапс. От кога събра този 40 кабелстон, бе? Сега няма да гледам какво пише. Изкушавам се да погледна. Познали са SMS-и хората. Не са админи, бе. Да, той и аз на Skyblock може да си направя. 10 диамантини блокчета, 10 стака диамантини блокчета ще взема. И така. Ох, за малко да падна. Така, мисля, че толкова голяма къща ще не стигне. Толкова разширявам го. Тук. И от тази страна. Ама тиквата ще... Единята е по-отстрани. Така. Нямам издор, ще запълвам и със санд. Да. Са, мангалска.